Здравейте, вие сте слушалки. Да ще ви покажем какво може да направите от хартия. Ето, може да направите такова DVD от едно картонче, така го изрязвате, и така го сгъвате и лепвате и пишете филм или книжка, може да ви е най-различно. Това е таблетче. Ето така, може да изрежете 3 картончета от такова нещо. 1, 2, 3, става таблета, увивате го в хартия, просто стикате и лепвате на картинката, едно е на пауза, спрял. Ето го и моят телевизор. За куклите, ето тук виждате ли? Тинки, това вече беше от картинката, не може така да го изрежа. Ето и той е много яко, ето тук се казва Клео. И тук пише това Citigius. Вие бяхте какво може да си направите от хартиени работи. Да ви кажа. И ето това тук пак 3 картончета. Но не ги отлепете. И ето тук пак 3 картончета. И там, и скоро го лепите с пилза. Моето още съхне. Довиждане!